До всички хора, които следят футбол, имат представа какво е положението в момента с един отбор в Чемпионшип. Само преди една година отбора на Венсан Компани, който той управляваше, Бърнли, бяха в най-ниската точка във висшата лига възможна. Последно място. Този отбор тогава допусна над 75 гола за един сезон. Средно по 2,03 на матч голове. В момента обаче какво се случва с този отбор в Чемпионшип? Отборът не само е във водещите топ 3, но отборът има не защита. Той е бетон. Той е бетон отзад. В защитата този отбор няма толкова силна защита в момента в всички топ 7 лиги, каквото ще ми се приказва. Да, наистина е така, че разликата в нивата и в класите и в развитието и всичко е различно между, примерно, италиански отбори, испански отбори и втора лига на Англия. Не ме разбирайте погрешно, не искам да кажа, че отбор като Бърнли във втора лига мога да се съпоставя по някакъв начин с един нормален отбор в Италия. Но въпросът ми е, че според мен, лично, мое мнение, ако има тази защита, дори в висшата лига, този отбор може да направи много интересни неща. Да предположим следното нещо. Бърнли има същата защита. Изродска, бетон отзад, просто не може да се допусне. Хора, те са допуснали упомрачителните 14 гола за 43 матча. Това, не знам дали може да си го обясните колко е нереално е това. Това е зверско. Те са играли с отбори като Лийдс, Шефилд Юнайтед, Blackburn Rovers, Coventry. Това са много силни и доминиращи отбори в момента в Чемпионшип. Но просто трябва да се обърне внимание на този отбор. И аз, ако бях собственик по някакъв начин, нищо, че имам 10 лева в джоба, този отбор, много пари трябва да се налеят в него, защото отбор е легендарен. Пил през годините. Богата история, традиция, фенове. На отбора е нужно в момента финансовата инжекция, за да надигне глава във висшата лига, защото всеки знае, че там са лъвовете. Там няма прошка, няма това онова. Бърнли може в момента да доминира в Чемпионшип, но нека си говорим истината. Къде отиват? В момента те къде ще отидат до година? В най-големия футбол в целия свят. Ти трябва да се бориш по някакъв начин с отбори като Ливърпул, Манчестър Сити, Ман Юнайтед. Отбори като Челси, като Арсенал. Просто това е наистина разликата между Чемпионшип и Висшата лига е колосална. Наистина това са толкова голяма разлика. Нищо, че е само едно ниво на Англия. Просто разликата е наистина е много жестока. И просто отбора на Бърнли искам по някакъв начин до година, ако са във Висшата лига, което за сега няма какво да се обърка и ще си влязат без проблем. Но на отбора му трябва финансова инжекция, за да може да си подсигури още няколко играчи, защото този отбор трябва да остане по някакъв начин във Висшата лига. Просто е интересен за наблюдаване този отбор. Има някакъв чар в този отбор, не като миналата година Лутън. Всеки знае, че Лутън просто направиха две последователни промоции. От Лига 1 към Чемпионшип и от Чемпионшип към Висшата лига. И сега става кармата се едно. Висшата лига миналата година, Чемпионшип сега и до година в Лига 1. Нека да видим какво ще се случи с Бърнли, да следим процеса и да ги видим във Висшата лига.